Здравейте, аз съм Extreme Boy и реших, за да ви зарадвам, да поиграя малко без да снимам. Защото сигурно не ви се чакал да чакате да събирам каблстон, че после да обирам тук, че после да правя портал към ада, че после да се обирам и пясъка и сигурно това изобщо няма да ви е забавно. И сега сме на най-забавната част. Извинете ме за това, но просто имаше едни малки... как да кажа... Така... Един малък проблем имаше. Затова много съжалявам. Ама... всяко се прави. Така, да се направим печка. Да съберем 9 каблстон. Да гледаме да се направим въглен. За да може да опечем това... Да оставим там 6 пясък. Да опечем 21 стъкло, за да го... Да опечем 21 пясък, за да направим стъкла. С тях... С тях да направим гласпейн. Тинкс. Така. Да направим въглени, че после да опечем така, че после така, че после така. Окей. Това писа, че едината не знам. Нямам представа. Защото аз играм май бета версия, не знам. Даже не знам коя версия игра. Представете ли се? Да, ви спестих малко от правенето на всичките тези работи. Защото сигурно изобщо не ви е било интересно да гледате. Кой ще прави това там? Ще прави портали. И да за най-забавната част да снимам малко. Да. Извинете ме. Но пак 5, 1, 2, 3, 4, 5. И не ми стигна с малко. Тук ще е втория етаж. И всъщност тук ще е главното. Как да го направим сега? Отстрани ще го направим и така. Ще минава покрай фермичката. Да. Няма да има вода покрай фермичката. Не знам. Нямам представа, ще видя. Да се направим торчове малко. Така. Браво, 14 въгли. Дайте сега. Слагаме 4. Не, чакайте да отделим 6. Така. Само да се пече. Готово.
Взехме си въглените. Много малък лева съм, но все пак трябва написал. Защото се плаша да не ме издебне някой крипър. Защото те са най-гадни всичките. Това е втори епизод, ако не съм казал. Не знам. Но извинете ме. Извинете ме, де. Така. Само да видя нещо. Добре, видял го. Десет. Нещо. Толкова ще ми стигне. Две. Так. Опа. Добре, да съберам още малко кабел. Чакай, аз чак уж да спра торчове. Благодаря за 8-те торча. Тъде. Ето един тук ще сложим. Правя ни торч. Между другото, да ви кажа, имах един страшно развит скайблок, обаче го изтрих. Бях толкова развит. Беше ми всичко, пътищата ми бяха от стоун брикове. Всичко, тук всичко имаше и оградки, имаше и къща от стоун брикове и камък и дърбо там. Просто беше много яка къщата. Бях читнал малко, ма. Не ми се сърдете, читвам за здраве. Сега, какво правим? Да го измислим. Така. Ще можем ли да минем малко? Това е тук. Не. Ами ако направим така. Това го махнем. Това тук също. И направим така. И това тук също го махнем. Направим така. Опа. Така, да вземем стълбите. Така. Така. Не всъщност едно. Слагаме това тук. Ще можем да минаваме без проблем. Така да се направя границата. Тук. Ето тук ще ми е входчето към втория етаж.
Това тук ще го махна. Цялото. Защото ми харесва само там материали. И ще направим така. Хоп. Едно. Готово. И чудничко стана. Тъй. Ходени ще от тук. Долу ще ни е фермата. И ако искаме да таковаме, само влизаме тук. Ако искаме тук, влизаме тук и така. Чиня в кухочето. Така. Нищетеничко. Не, всъщност. Не съм стара и сама, хай няма чакай, кляка и го поеме. Горе, и ако не се търпи, стане са разходи. Да го издържиш не можеш. Скъпта вечета питания, али аз си ходиш. Чакай да взема само още едно. Така. Така. Става супер. Райско кътче. Не баш райско. Така. Не знам дали ме чувате много добре, ама микрофона ми е малко повреден. Какво става тук? И даже не остана на въгнен, бро. Къде ходя аз? Така. Сега направим стъкла. Така, 48. Бро. Това ще ни потрябва за къщата. Чакайте сега още малко кабелстон да взема. Да поправя малко. И не само за къщата ще ни трябва. Ще видите и за кош друго ще ни трябва. Четири. Така. Така. Да видим така ще стане ли. Така. Думаю, може да не е някакво готино етажче. Да го заведем първо тук. Долу може да ни е къщата. С нещата. Ще преместя фермата. Явно. Да, ама първо искам да пусне първия или втория там под. И тогава ще я местя. Нямам никакви други планове. Чакайте малко. Ех. Нищо. Защо не го щупих цялото? Нямам представа така. Оп. Тъй. Защо е това тук? Що е това тук? Защо? Позволил ли съм аз това да е там?
Така, малко да го направим. Така. И мисля това да бъде епизода. Аз бях Extreme Boy. Чао!